И днес скъчната луна е кърваво червена. За жалост, след актуализацията на телефона ми не мога да пусна фенерчето. Ама ще я увелича след малко. Тя почти излезе от облака. Малко кихам. Кучето легна долу под гаража. Луната снимам за YouTube Shorts. Попитах какво снимам. Ще се увеличава, няма къде да ходи. Ако мога да я увелича сега. Не се знае. После може пак да снимам. Сега е 9:44 през нощта. Следователно 21 часа и 4 минути. Това, който не знае. Говорим за по-малките дечица. Например, предучилищно възраст. То няма кой да не сте. Но все пак го казвам. Толкова е красива. И с емблемата на Golf, мисля, че така се вижда. Казват, че днеска, ако не съм забравила да кажа, е кърваво червена. Не, че е нещо, което знае какво, ама... То си е нещо, кой знае какво. Аз малко бърках думата. И там на покрива има едно коте. И то гледа с мен луната, кучето и то на лице.